Днешният клип ще е малко по-различен. В него няма да показваме неща свързани с обучението на водачи за категория Б, а ще направим един експеримент. Дали превозно средство с развалена спирачна уредба може да се придвижи от точка А до точка Б по безопасен начин? Моето мнение е, че е напълно възможно, като най-добрият вариант в тези ситуации е да се използват услугите на пътна помощ или превозното средство да бъде изтеглено с твърда връзка до най-безопасното място. Решихме да направим видеото, така че ви пожелавам приятно гледане. На теория нещата трябва да се случват така. Спиранията се предвиждат и се предприемат от по-големи дистанции. Първо оставям колата без газ, падна ли скоростта, връщам предавка надолу и това повтарям докато стигна до първа. Стигна ли до първа, вече е лесно. Отново оставям колата без газ и когато започне да лази, натискам съединителя и постепенно задействам ръчната спирачка до пълно спиране. Ако няма наклон, спирането може да стане дори и без ръчната. Ако се наложи да се спре за по-кратко разстояние, по-малките предавки може да се връщат и по-рано, още преди да е спаднала скоростта напълно. Но съединителя трябва да се пуска много бавно и дори са задържани в положение на полусъединител. Ще започна от паркинга на Декатлон. Първото спиране се оказа успешно, въпреки че кракът ми беше готов да натисне спирачката. Добре, излязох успешно от паркинга. От тук нататък ще предприемам спиранията от по-голямо разстояние, като използвам максимално предавките. По този начин, като връщам последователно към по-малка предавка, скоростта постепенно спада и това ми помага да задействам ръчната спирачка чак последните метри на спирането.
Тук, заради наклона, намалянето беше много трудно. А и на всичкото отгоре и светофара ми светна в червено. Енерцията е голяма и въпреки, че връщах към по-малки предавки, скоростта оставаше висока. Наложи се да се прехвърля в лявата лента, защото бях сигурен, че спирачният път ще е дълъг. И така и стана, подминах малко светофара, но успях да спра на безопасно място. Тук дори успях да пропусна пешеходците. В крайна сметка установявам, че ставам все по-спокоен и уверен в спиранията и съм сигурен, че ако ми се наложи отново, мога да сведа до минимум използването на ръчната спирачка. Този, ако знаеше за експеримента ми, едва ли би излезнал толкова смело пред мен. Можете да ни последвате във Facebook и Instagram. Там редовно качваме публикации и съвети за начинаещи шофьори. Също така, там можете да видите как става записването, кога са новите групи, както и актуалните цени за курса. Очакваме ви!